Гледайте, приятели, тук днеска ще ви покажа как мога да избягам очи без помощ. Ами, тето седалката се може да напреде и назаде. Някой чува? Да, както те. Почвам. Нека това... Олио. Това е пусто. Чакай. Вау, какво стана? Какво стана? Той. Както да е тук. Виждате го? Чакай. Пам-пумпа! Няма да използвам това, защото много хора ще го използват, но нека да използвам това. Пам-пум! Избягах. Лудото изпитание. И що заседна. Спокойно. Чакайте, ще се кача. Так, захванах се. А сега... Вау, нещо стана. Нещо стана на каналата. Сега избягваме. И това е цялото видео. Чао!